Здравейте хора, аз съм Расим с третия епизод от GTA с приятели. Тук сме с Юсеин пак. Здравейте хора! И започваме нещо като състезание. Уу! И да знаете, клипчетата ми ще бъдат само 10 минутки, защото програмата ми не позволява повече. Скачай! Оправих си колата. Аз съм жив. Убихте. Не. Идвам да те убия. Ха-ха. Ау, тук е едно момиче. Факела. Няма да се опитвам. Качвай, сега ще карам. Бързо. Напиши чертичка Филип. Коста. Не знам. Филип. Май си сменя гумите. Чакай. Сменя гумите. Кют. Що пикаеш, бе? Айде, бай. Няма така, виж какво ще правя. О, да. О, това е. Супер. Как да спра това? Не мога да спирам. Оправих си. И то много. И в този епизод мисля да снимаме това. W и G. WG. Това. Напиши го. След 20 секунди ще сме там. Къде ще отивам? Някъде, където зелени срещу сини. Green vs. SWAT. Тук съм. Аз съм green. Аз съм SWAT. И с мен е друг SWAT. Хайде. Ще те сваля. Не те виждам. Аз умрях. Ха-ха! Моето братле те уби. Сега аз отивам да убия другия твой приятел. Теб те свалиха с снайпер. Намери го. Той ме вижда, но аз не го виждам. Знам къде се намира. Аз гоня един човек. Ау! С кой ме удрил е? То стича. Моето момиченце ми помага с снайпер. Не! Но силно момиче имам аз, бе. Тук го гоним, ония. Не. Айде, убий го. Ау! Умри, бе! Абе! И Юсей, искаш ли да отидем и на това? Как беше това? Дето с пистолети. Аз ще го отивам на Виги. Какво? Виги се казва. WG. Дето. Остави, бе! Да отидем на... Как беше това? Дето с пистолетите. Оня ли? Да, онеде. Да покажем на хората.
Аз съм там, онеде е арена. Ти къде си? Аз падах с мотор на чилият. Знаеш, нали, чилият? А, да е. Как се пише чилият и как да дойде? Какво щях да... Как се пишеше за да отида при това? Рибите. Риби, така. Остави, знам. Не можах. Exit. Риби. Как се хващат риби? И аз не знам за как. Не хванах никаква риба. Лъга. Айде, аз хвърлих. Как се хващат риби? Аз намерих караван. Къде съм? Здрасти! В един отбор сме. Аз ще нападам ти със снайпер. Що шепнеш? На позиция съм. Добре. Удрят ме! Help me! Някой ме стреля. И мен не мога. Ако има хикс рай. Видях го! И аз. Пак ме удря. Ще умра. Видя ме! Не! Падам от някъде! Тук съм. Бай, брат ми. И аз падам. Аз убивам тук някой. Ела на зъжаст. 2. Зъжаст. 2. Ко става, бе? Тук сме. Виж, там вече няма това. Аз ще отивам с Нириджи. Все още си в колата. Аз в колата ли съм? Да. Знам. Знам как се прави. Хайде! Не! На ко съм? Не! Ще умря. Ще умря. Сериозно. Аз не умрях. Аз съм жив. Чакай, там има двама. Хайде да ги убием. Не, те са трима, няколко хора. Един не умря. Тук май става бой с админа. Умри! Женски и мъжки бой. Админчо, махай се! Този ме утря снайпер! Кой има снайпер? Един тук, тъпанар. Чакай. Тук е едно момиче. Нати. Умри! Yes, убих го. Убих я. Умри, негър. Почти аз да го убия. Това си. Почти щях да те убия. Айде да откраднем това самолета на админа. Не, айде да се качим на крилото му. Хора, така се пише, така се прави евент. Качвате се върху крилото. В този сервер. И другите сервери са. Не са всички, само този май мисля. Расим, виж как летя. Аз така ще стоя и няма да падам. Махай се! Убиха ме! Чакай. Айде да... Аз на соло 4. Айде да го бием, не ми пука, че е